Писнало ли ви от имитиращи продукти? Днес сме направили домашно крема сирене и тапаси 5 различни вида. Сега ще дегустираме всичките видове и ще разберем кое е най-хубаво, поне според мен. Имаме и айран. Така, първо ще започнем с препеченото. Много е добро. Леко разтопено. Страхотно е. Няма нищо общо с крема сиренето или с котича, който продават пълен с подобрители и консерванти. Сега ще пробваме класиката с домат. Тук само хлебчето е препечено, след това е намазано с нашата крема сирене или котич, както искате така го наричайте. Красота! Класика. Просто е уникално с домат. Сега ще пробваме с пастърмата. До тук не мога да кажа кое е по-хубаво и трите са брутални. Най-ме съмнявам дали ще ми хареса с мед и орехи. Сега ще го пробваме и него. Но преди това с маслините. По-солено е. Това от самите маслини усеща се. Не е лошо, но другите три повече ми харесаха. И сега последното. Това е най-интересно. С мед и с орехи. Това е много добро. Нискокалоричен десерт. Топ! Това е една изключително нискокалорична закуска, който от 5 модела да пробвате ще ви хареса. На мен единствено не ми хареса толкова много с маслината. Но всичко друго е уникално. Ако искате и вие да си поръчате натурално котич или както искате така го наречете крема сирене, може да го направите като ми пишете тук във Facebook или в Instagram. Благодаря ви и до следващия път с новата рецепта. Ще бъде отново изненада. Чао!